Здравейте, приятели! Добре дошли в първия ни клип с Коце и Стан. В този първ клип ще говорим за нашия живот, нашите цели и нашите интереси. В моя живот аз обичам да излизам. Да се забавлявам. И да се разхождам много. Моята цел в живота е да се забавлявам, да имам хора, с които да говоря и да се уча на различни неща. За моите интереси аз имам интерес в PC гейминг, в технологии, свързани с Linux, на десктоп и сървър, с настолни компютри и различни системи. Също имам голям интерес към музика, като рок музика, електронна музика и много японска музика. И това от мен, Стан, а сега предавам думата към Коцето. Здравейте, приятели! Аз съм Коцето, днеска е петък. Моя приятел и колега Станислав отсъства, затова съм сам днеска на това клипче. В момента бяхме на морето в квартал Сарафово, заедно с моя приятел. Това е моето куче, казва се Балкан на Галено Баки. Породата е стаф териер и е на 5 месеца, още е бебенце. Малък е, но ще искаме да порасне, да стане голям, да ни е жив и здрав нашия приятел Баки. Днеска темата ще ни е за живота. Какво ще говорим за живота? Имам цели, имам всичко за живота. Всичко имам предвид цели, мечти. Всеки човек има цели в живота. Сега ще ви разкажа за моите цели какви са. Първата ми цел в живота е да работя на спортен магазин. Даже това ми е мечта от малък. Много искам да работя на спортен магазин. И се надявам тази мечта да стане реалност. Искам много да работя, искам много да се трудя. И искам да стана човек, който да е трудолюбив и да покаже на себе си, че аз съм човек, който наистина има желание за работа, имам мотивация, имам цел и се надявам наистина тази цел да стане реалност. Втората ми цел, която ще я правя с моите приятели, които още не съм обсъдил с тях, е да направим един хотел, да сме хотелиери, както се казва, да имаме един хотел в България, заедно да сме колеги, заедно да си направим нещо като свой бизнес с хотел. Надявам се и това нещо да се случи един ден и наистина мечтите да станат реалност, както и целите. Третата ми цел в живота, като стана голям, да имам скоро една приятелка и
да имам и деца, да ставам баща. Това също ми е цел в живота. И вярвам, че тези 3 цели, които сега изброих, моите цели, вярвам, че ще станат реалност. Всичко е възможно в този живот. Само вярвайте и бъдете себе си. Винаги бъдете себе си и вярвайте много, защото човек, който вярва в себе си и има цели, вярвам, че ще станат реалност. Това са моите 3 цели в живота до момента. За сега нямам други цели, но дай Боже, ако имам и други, ще споделя и ще говоря на канала за другите ми цели, но за сега основно са тези 3 цели. И вярвам, че един ден тези цели ще станат реалност и живота ще ми се усмихне и ще ми се радва. Макар че аз знам, че живота е много суров, много гаден, което наистина е така, тежък и суров живот. Но вярвам, че един ден живота ще ми се усмихне с тези 3 цели. Не само, че ще ми се усмихне, но и ще ме направи щастлив човек. Не, че сега не съм щастлив, напротив, благодарен съм за всичко. Имам добро семейство, имам добри приятели. За нищо не съжалявам в този живот. Имам всичко в живота и съм много благодарен, че имам много добър живот с близките си, роднини, приятели, семейство и съученици. Нищо, че вече не се виждаме много с тях. Но когато имаме време, някой ден трябва да направим ученическа среща. Но иначе и съучениците ми, които им бяха, също ги чувствам близки. Не всички, но повечето ги чувствам много близки. Така че това е. Това са моите неща. Абонирайте се за канала Коце и Стан. Пишете в коментарите какво мислите за моите цели и за всичко, което коментирах и ви разказах. С моя приятел сега се прибираме вкъщи, защото се разходихме. Още веднъж абонирайте се с камбанка за канала, пускайте лайкове и пишете в коментарите какво имате да казвате. Може даже да споделяте и вашите цели, ако искате. Ние с колегата Станислав ще се опитаме да помагаме, да отговаряме, да ви даваме съвети приятелски. От вас искаме само лайкове и абониране за канала. А за коментарите, който иска, който има интерес, нека да коментира. Ние с колегата ще се опитаме да отговаряме и да ви помагаме и да разберем и вашите цели. Защото това е много хубаво нещо. Тъкмо ще имаме и повече разговори и ще можем петък, събота и неделя. Днеска е петък, затова правя клипчето. Утре с колегата се разбрахме да се видим, да направим заедно за първи път клипче. Така че очакваме ви да гледате отделните ни клипове днес. Утре ще сме заедно. Това е от мен. Пожелавам ви приятна вечер. И пак казвам, лайк, абонирайте се за канала и пишете в коментарите. Чао!